Както всяка година е предвидено шествие от площад Стари Орех с междинна спирка пред сградата на община Добрич, където кметът ще бъде коронясан за цар на лозата. В събитието ще участва професионален фолклорен ансамбъл Добруджа с главен художествен ръководител Стоян Господинов. Ще бъдат обявени и резултатите от конкурса за най-качествено вино лично производство Реколт 2017, организиран от община Добрич и къщата на виното. За най-добре представилите се са подготвени предметни награди. Организаторите на конкурса благодарят на всички участници за отзивчивостта да се включат в надпреварата. По повод Трифон за Резан от 10 до 15 часа ще се проведе извънредно празнично издание на фермерския пазар на обичайното място около часовниковата кула в Стария Добрич. Фирма Свет. Продажба и сервис на пожарогасители. Изграждане и поддръжка на системи за пожароизвестяване. Повече информация на svet-bg.com и на телефон 0888 38 45 21.